Здравейте хората, ютуб, аз съм Никито и сега ще ви представя сервера Владкрафт, Влад сервер с хамача ID-та и паролите ще бъдат в дескрипцията. Така. Сега искам да започна от тази яка къщичка, която мисля, че е на хостера. Няма нищо в нея. Това тук е една друга къща. Това е на опнатият. Тук има много яки айтеми просто. Няма да ви казвам къде да ходите и да отидете там, защото може да вземете всичко. Така, сега да ви покажа спална. Това е спална. Тук са опнатите, неопнатите, медните. В този често имам тези айтеми. Малко картини. Почти всички ларпове. И тук може да си гледате откъде от високо. Тук ще изпустим още някои работи. И от друга страна, ако имаме още място. И тук ще последим. Сега да отидем на най-интересния ларп музей. Ларп музей. Тук още малко го обработват. Това е направено от Wildcat 00. Това е също от него. Това е направено от негов приятел. От опнатия, от админа. Това е направено от мен. Тук трябва да има коне и те така нагоре-надолу да ходят. Това е направено от мен, но после ще го направя. Ще го виждате. Това тук е направено предимно за вещици тук да се спамват, обаче ще ги сложим после. Това тук е направено за Herobrine. Тук е Herobrine, както виждате. И това тук са главите на хостерите. Черепите на хостерите. Тук са два вилиджера, които постоянно... Тук са вилиджери, които се спамват. Това е нещо като село, обаче дето са няма крепости. И да, следващият ларп енчант. Вие ще го видите, виждате останалите ларпове, защото сега няма много време да снимам, защото започнах първата на къщичка. И тук са всичките, тук са енчант масите, може да си ги енчантите. Следващият ларп е ларп джъмп. Аз така ги правя. Тук са джъмпа. Не трябва да използвате fly, hack, set home и end или ban. Тук това не е много труден, нито много лесен. Като спечелите, ето от кой са правени тези трима човека. Тук са завенците. Първи, който е победителя, втори, който е победителя, така. И тук спечелят наградата. Наградата е брони, меч и лък енчант за 100 лева. И това беше от мен. Надявам се да ви хареса. Абонирайте се, лайкнете клипа, ако ви харесва. Коментирайте. И ако искате да правя епизоди на този сервер, пишете долу в коментар.